В днешното видео ще играме Last Day on Earth Survival за първи път. Реших да се изтегля и да видя колко е хубава. И ако искате поредица, струшете лайк бутона и се абонирайте за канала. Какво ли има вътре? Бухалка. Искам бухалка. Как да я сложа? Така. Тук. Така, хора, имаме бухалка. Майко. Тихо, тихо, тихо. Разбих му канчето на този слабак. Лузър, майка ти. Каква е тази къща, бе? Каква е тази къща? Каква е тази къща, бе? Какво е? Майко. Хора, тук всичко е много трудно в тази игра. Така. Какво? Не мога да кажа. Така. Така. Време е да вземем. Сърна! Ела! Май! Знаеш какво ще те остава? Мързима да те убивам. Така. Сега какво е това? 10 храна и 10 вода. Така. Той боровинки, требери. За сега се развиваме много добре, хора. И ще си Ела, бе! Ела, ма! Това какво? И ела, на 5 си, на 5 HP си! На 5 скапано HP! Лама. Айде! Така. И така. Взимаме това. И имаме още боровинки да имаме. И сега. Какво трябва да правим? Така. Не. Така. Ще си взема и храната. Така. Сега. Тук това какво е? Моторче ще имаме. Идеално. Така не ме дошло. Камък. Да събираме камък. Листа. Дърво. Хайде, дървото! Събираме дърво. Лапто! Дърво. Хайде, level up! Ауто. Така, и такова сме левел. Сега чакаме той да събере всичко. Така ще се крахне кирка. Така, сега хора взимаме тая кирка. Това е брадва, обърках се. И чупиме. Така, събираме дърво. По-скоро той събира, само гледам. Но нищо. Така, събираме. И отивай да цепиш дърво, да не те убия аз. Не можеш ли по 100 XP да даваш ти? И хора, мисля хора, това да бъде за днешния епизод. И чао, това беше от мен.